Здравейте хора, аз съм Ники, а до мен е... Legendary Cole. И днес ще снимаме клип на Clash Royale, в който ще направим 3 крауна равенство. И нека да започваме. Аз и той сме 8-ма арена. И 3 крауна равенство с спел дек. Включи звука, включи звука. Ето това е моят дек. Legendary Cole ми спечели двете легендарки. И сега... Сега ще пусна моя дек и спел дек. И ще почваме. Леле, ти имаш спел дек. Да. Мирора, включи ли? Виж ме. Изчакате малко да си направи Ники дека. Сега виж, Fireball, Rocket Launcher, напускай нещо там, спомням. И Poison. Да, бе. Що е, ще направим някакъв? Ако ми е такъв тези? Мирор, мирор. Мирор, мирор. Чакайте, Рокет. На място на майнера. Не. И сега... Ароузи. Аз ги включих. Не. Гоблин бъде. Да, гоблин бочка. Ето. Гоблин бочката. На майнера. И почваме. Пускай френди. Дабл еликсир чалендж и почваме. Така. Сега... Кво имаш? Аз имам лайтинг. Чакай. Имаш ли лайтинг? Имам рокет също. Ай, лайтинг. Лайтинг пускаме. Имаш ли рокет? Рокет. Изчакай малко. Да. Две. Едно. Ей, сега Poison. Не, рокет. Пак. Чакай. Пак рокет. Ясен, чакай. Изчакай малко. Три, две, едно. Май сега пуснахме едно. Сега гоблин бочка. Чакай, нямам гоблин бочка. Ама аз пуснах. Аре, пусни, чакай да пуснем зап и после ти ще ми пусне гоблин бочка. Сега какво да ти ми зап? Пусни ми зап на колата. И ще ми пусни гоблин барел. Аз мисля, че пуска. Окей. После имаш ли лайтинг? Имам. Аре. Това ники да майчета води. Но сега не си ми... Имаш ли рокет? И да, пускаме. Сега Poison и Fireball. Чакай, аз нямам. Имаш ли си Fireball? Аз имам. Пускаме Fireball. И зап. И Arrows. Arrows пускам. И сега пускаме... Гоблин. Чак малко. Не, не, не. Кво да пусна? Имаш ли рокет? Имам. Три. Три, две, едно. No. После някой заедно... Аз може ли да пусна? Да. Втори опит. Чай, на колко ни сте? На 159 са и двете кули. И сега... И сега... Чакай. Ще се опитам да направим 3 краун равенство. 3, 3, 2, 1. 3 крауна! Не, не е станало. Е, не става. Не, ще опитам още. Не, още няколко пъти. Да, ако ви е харесал клипа, харесайте. И сега ще опитаме още един път. И който иска да дойде в Българи Forever, какво имаш? Fireball и Poison после. Чакай да ми заради Poison, пускаме Poison. Имаш ли рокет? Имам гоблин барет. Добре, пускаме гоблин барел. И още един гоблин барел, два гоблин барела. И зап. Сега имаш ли рокет, лайтинг? Аз съм ти взел повече. Чакай. Да, ай ще пусна, какво ти пусна? Fireball, аз не, рокет трябваше, аз съм ти пускал рокет. Пусни ми, не, лайтинг ми пусни, не, чакай, то сега, да, лайтинг, да сме равни. Еми, аз ще пусна Fireball да сме равни и после пусни рокет. За какво ми пускаш рокет? А то опусти. Чакай, ще пусна Poison. Arrows, Arrows. Сега трябва да сме равни. Не знам. Да. Да, сега. Poison. Poison. И Lightning. Нямам Lightning. Още един Poison, още един. Окей. И после Lightning. Каре Lightning сега. Това е толкова денег. Само да не вземат кулите. Изчакай. Не, няма как. Fireball пусни. Следващия път аз сега се пробвам, да знаеш. Да. И... Рокет, той няма да вземе цялото кула. Рокет, чакай. Давай.
Аха, дай. И сега зап пусни. Имаме двамата зап. Пусни зап. Куче, и сега? Три. Не, чакай. Изчакай да бъргам. Изчакай, това е момента на истината. Три, две, едно. Три хао равенство. Три на три. Ето. Втория опит. И така, ако ви е харесал клипа, харесайте и чао от нас!